Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Ще остане ли в ареста задържаният за незаконна сеч крайни копол румънец? Заради липсата на вода, жителите на плевенското село Бреница блокираха пътя за Кнежа. Най-малко 24 жертви при израелски удар срещу джамия и училище в Газа. Тел-Авив обяви началото на нова операция в областта и продължи с ударите в Ливан. Генералният секретар на ООН е с призив за прекратяване на страданията в Близки изток. Време е оръжията да млъкнат. Време е за мир, международно право и справедливост. Добър ден на 6 октомври. Вие сте с обедната емисия по света у нас. Аз съм Ангел Бончев. Районният съд в Никопол решава днес дали да остави в ареста румънския гражданин, задържан у нас след незаконна сеч на Дунавски остров. На 3 октомври двама румънци бяха заловени от полицейски служители и горски, като при акцията се стигна до стълкновение между единия от нарушителите и български полицай. Румънецът беше ранен в областта на шията от неволен изстрел, а униформеният също пострада леко. Чужденецът е прият в румънска болница и предстои да бъде разпитан. На другия задържан нас, районната прокуратура в Плевен повдигна 4 обвинения. До момента са извършени множество процесуално-следствени действия по разследването. В качеството на свидетели са разпитани множество лица. Назначена е съдебно-оценителна експертиза, по която е представено и заключение относно количеството отсечена дървесина, вида на същата и стойността й. Освен това е назначена и изготвена вече, представено е заключение, съдебно-медицинска експертиза относно причинените телесни увреждания на полицейския служител, механизма на причиняването им. Безводието в Плевенско изкара жителите на село Бреница на протест. Местните затвориха пътя към Кнежа. От кога селото е без вода? И има ли кой да чуе гласа на местните? Ще разберем от Мирослава Георгиева. Мира, здравей! Здравей! Само преди минути тук жителите на плевенското село Бреница затвориха второкласния път Кнежа Плевен. Знак на протест заради безводие от седмици. В по-високата част на селото хората дори се оплакват, че нямат вода от около месец. В селото има работеща детска градина и основно училище. Населението се притеснява за хигиената. Децата в градината дори се хранят в пластмасови съдове. За битовите нужди хората се снабяват с вода от местния извор. Можем да кажем, че така протестиращите заявиха, че дори са съгласни на режим на водата, но поне да бъдат уведомявани кога ще бъдат без вода. Нека да чуем какво още казаха. Пускат съобщения. На първи, на втори, на трети, на пети какво? Се има аварии. И ние се нямаме вода. Като я пуснат, казват, че отстранена аварията, при нас излиза въздух. И най-накрая получихме съобщение по интернет, че помпите, има авария в помпите и да чакаме да се ремонтират помпите. Миналия месец сме живели 17 дни без вода, капка не е достигала до нас. Сега сме били 10-11 дни без вода, от снощи имаме вода. Това не може да продължава. Така обяснение няма, лъжи се пишат постоянно. Два транша по 6-7 дни. През тия дни не бяхме къпани, но бяхме парфюмирани. И тъй като хората искат да бъдат чути техните проблеми за безводието, тук представители на ВИК Плевен няма, но в отговор за БНТ казаха, че селото се водоподаването се извършва с две помпени станции и всъщност големият проблем е бил, че е изгоряла едната помпа. За да се подава нормално към селото водата, трябва и двете помпи да функционират едновременно. Управителят на дружеството заяви, че своевременно се отстраняват авариите във водоподаването и около една трета от водопреносната мрежа е била вече възстановена. Ние ще следим.
Благодарим ти, Мира, за това включване и към другото важно от деня. Още 4 български граждани са се прибрали у нас от Ливан тази нощ със съдействието на Министерството на външните работи, посолството ни в Бейрут и канадските партньори. Властите у нас са готови да съдействат на всички наши сънародници, които искат да напуснат зоната на конфликта в Близки изток. След първоначалните 2 евакуации с правителствения самолет директно до София, настоящите минават през полет до Истанбул. Генералният секретар на Организацията на Обединените нации призова за незабавно прекратяване на страданията в Близки изток в изявление преди годишнината от нападението на палестинската групировка Хамас на 7 октомври. Антонио Гутериш заяви, че е време да се освободят заложниците и страните да свалят оръжие. Израелската армия продължи да атакува южните предградия на Бейрут. Тел-Авив обяви началото на нова операция в Северна Газа. Най-малко 24 души загинаха при израелски удар срещу джамия и училище в палестински анклав. Мощни експлозии отекнаха в районите под контрола на Хизбула в ливанската столица. Унищожени са склад за взривни материали и хранилище на бензин. Части от летището на Бейрут бяха временно без електричество заради израелски въздушни удари по прилежащата територия. Хизбула отговори с обстрел с десетки ракети на военни постове в северен Израел. Бойци на групировката са попречили на израелски войници да настъпят навътре в ливанска територия. Един от лидерите на ливанската опозиция поиска Хизбула да предаде оръжието си на ливанската армия и да изпълни резолюция 1701. В същото време израелски удар по джамия и училище с бежанци в град Дейр Ал-Балах в Газа уби десетки. Израел атакува и командни центрове на Хамас в палестинския сектор. Жертвите в Газа вече са над 41 000. Време е за освобождаване на заложниците. Време е оръжията да млъкнат. Време е за мир, международно право и справедливост. Израелският премиер заяви, че френският президент Макрон и други световни лидери трябва да се срамуват за призива си за прекратяване на доставките на оръжие за Израел. Дали Иран налага оръжейно ембарго на Хизбула, на хутите, на Хамас и на другите му поддръжници? Разбира се, че не. Тази ос на терора е единна, но страните, които се предполагат, че се противопоставят на тази ос, призовават за оръжейно ембарго срещу Израел. Какъв позор! Високопоставен американски генерал е пристигнал в Израел за консултации с военните, съобщават израелските медии. Посещението е на фона на очакван ответен удар на Израел срещу Иран. Хиляди израелци отново излязоха на улиците с искане останалите в плен на Хамас заложници да бъдат освободени. Роднините на отвлечените обвиняват премиер Нетаняху, че саботира споразумение с палестинската групировка и изпълнява исканията на крайно десните си и религиозни коалиционни партньори. Хората тук искат мир, искат спокойствие. Тази война с това правителство никога няма да постигне целите на хората. Единственото нещо, което ги интересува, е да останат в правителството. Мнозина от протестиращите се страхуват, че заложниците ще бъдат забравени на фона на започналите боеве в Ливан. Доналд Тръмп проведе митинг на мястото, където през юли за малко да бъде убит. Мерките за сигурност в Бътлър, щата Пенсилвания, бяха засилени. На митинга присъстваха членове на семейството му, както и предприемачът Илон Мъск, който подкрепи милиардера след опита за покушение на 13 юли. За 15 секунди времето спрях, каза бившият президент пред множеството застанал зад защитен екран. Това жестоко чудовище отприщи злото, но злодеят не постигна целта си. Добави Тръмп. Кандидатът на републиканците за президент каза на привържениците си, че заслужават правителство, което защитава техните свобода, суверенитет и достоинство. Щатът Пенсилвания е сред така наречените колебаещи се щати. Той не спря нашето движение. Той не съкруши нашия дух. Не разколеба нашата решимост да спасим Америка от злините на бедността, омразата и унищожението. Тази вечер тук има рекорден брой хора. Това е голямо множество. У нас подготовката за предсрочните парламентарни избори вече е в ход. Освен българите в страната, право на глас имат и сънародниците ни, които живеят в чужбина. Една от най-големите наши общности зад граница е тази в Испания. Как протича организацията на вота във Валенсия, провери Алекс Донев. Генералното консулство на Република България във Валенсия отговаря за няколко автономни области, в това число и Балеарските острови, където се намират остров Ибиса и остров Майорка. На тези избори в целия консулски окръг ще има 23 избирателни секции. Членовете на СИК пък ще са около 130. В град Валенсия имаме 2 секции, които ще бъдат генералното консулство. 41 000 са българите официално регистрирани в целия консулски окръг на генералното консулство на Република България във Валенсия.
Но следва да се отбележи, че има и такива хора, които не са регистрирани, т.е. броя е доста по-голям. Процесът по подсигуряването на изборите е започнал още в края на август месец. Работа, която започва около 2 месеца преди изборите. Подготвят се секционни избирателни комисии, председатели, членове се избират от българската общност. От 2021 до сега това са 10-те избори, които ще организираме, така че имаме предишен опит. Въпреки опита, който имат с подготовката на избори, в Генералното ни консулство във Валенсия разчитат и на сънародниците ни там. За организирането на секционни избирателни комисии ни помагат изключително много българските граждани по места, които със своя опит, контакти и много голямо желание организират провеждането на изборния ден. Проблема идва към края на подготовката на изборите, когато ЦИК определя вместо тези български граждани, които са на място и имат вече опит. Тези хора обаче от ЦИК се заменят в последствие с политически назначения. Отбелязват и тенденция – спад на избирателната активност. Всъщност, изключително рядко съм гласувала. Не съм срещала и не съм видяла наистина хора, за които да кажа да, отивам и гласувам. 20 години, откакто сме в Испания, винаги гласувам. Защо го правите? Някой ден да дойдат наистина едни добри истински политици, които да ни накарат буквално да не се срамуваме, че сме българи, защото в момента сме за подбив на цяла Европа. И все пак от консулството напомнят за тези, които ще упражнят правото и задължението си да гласуват зад граница, че в изборния ден е необходимо да носят български документ за самоличност. Без високо строителство в община Родопи, решението е опит за спасение на населените места край Пловдив от презастрояване. В последните месеци общината е първенец по издадени разрешения за строеж и се нарежда веднага след столицата. Първи срещу строежа на високи жилищни комплекси се обявиха хората от Марково. Селото се задъхва от нови постройки, а инвеститор иска да строи и нов комплекс. Това нещо веднага вдигна населението на бунт и това всъщност нас ни провокира да направим абсолютно всичко възможно, за да се стопира този процес на време. Над 1000 души от селото са се включили в подписка срещу високото строителство и презастрояването. Местната власт също ги подкрепя. Това означава страшно много хора на една инфраструктура, която не е съобразена с такава гъстота на населението. Това води и до други проблеми, като паркирането, трафика, местата в детските градини, в детските училища, да не говорим и за водоснабдяването, с което имахме проблеми това лято. Така в цялата община Родопи могат да се строят сгради с височина до 10 метра. Регулира се още плотността на застрояване и площа на зеленината. Идеята е да бъде обособена и зона с по-високо застрояване, която ще се намира до около Връстно шосе в северна посока към Пловдив. От архитектурната гилдия приветстват мярката. Силуетно селата не би следвало да изглеждат като големите градове с огромни сгради. Съвсем логично е те да бъдат с по-ниско застрояване, но това ограничение ще позволи да не се увеличи толкова населението на околните села. Въведените ограничения целят запазване облика на населените места в Родопската яка. Заради липсата на работещо депо за строителни отпадъци от началото на октомври, община Благоевград осигурява безплатно контейнери, в които хората, правещи ремонт, могат да изхвърлят отпадъците си. До момента тази услуга беше платена, а целта е да се намали нерегламентираното замърсяване. Депото за строителни отпадъци край Благоевград беше затворено през юни заради опасност от сериозно замърсяване на района. След закриването му обаче край града започнаха да изникват нерегламентирани сметища. Аз понеже имам лози към Дъбрава, страшна работа е. Страшно е и такива сме. Контейнера е на входа, запали колата и откара на Дъбрава да си фърли букук. Общината харчи за момента между 6 и 7 хиляди лева на месец само за чистането, за труда и транспорта на тези нерегламентирани сметища и извозването на тези отпадъци. Отделно за всеки тон отпадък от тях, тъй като повечето случаи това са смесени отпадъци, не само строителни, има мебели и всякакви други отпадъци. Те всъщност отиват на общинското депо и там вече пък за всеки тон отпадък плащаме допълнителна такса от 30 лева на тон. За да пресече негативната тенденция, общината премахна таксата за наймане на контейнери за строителни отпадъци в размер на 54 лева.
всъщност е по-изгодно за общината да стимулира гражданите да се обаждат и да наемат такива контейнери и ние съответно да ги возиме до най-близко лицензираното такова депо. Хората одобряват решението. Това е добър вариант, поне докато осигурят депа за отпадъци, които да могат да се ползват от фирми и от хора по нормалния начин. Стига да се даде гласност и стига да има някакъв контрол по-голям. Близо 30 нарушители са установени и глобени от началото на юни до сега. Фишовете са в настойност обикновено около 50 лева. Те са за някакво такова малко нарушение. Значи всеки, който физическо лице е повторно за същото нарушение е заловен, вече глобите могат да варират от 300 до 1000 лева, а за фирмите започват от 1400 и могат да стигнат до 20 000 лева. Нова площадка за депониране на строителни отпадъци край Благоевград трябва да има до 2 години. До тогава контейнерите за тях ще могат да се наймат безплатно. И следващата новина е с адрес Благоевград. Хората там се обединяват в подкрепа на мъж с тежко онкологично заболяване. На площада в града днес се провежда благотворителна хоротека. Там е и Станислава Николова. Стани, здравей! Здравейте! Точно така намираме се на площад Македония в града, където хора от цялата област се събраха в една благотворителна кауза да помогнем всички заедно на Атанас Угринов, мъж, който страда от тежко онкологично заболяване. Много от клубовете, фолклорните клубове в града организираха тази хоротека с цел да съберем пари заедно за неговото лечение. Както виждате, на много места в Благоевград има поставени кутии за събиране на средства. А какво казаха някои от хората тук? Вижте. Той е един страхотен човек. Баща на две прекрасни деца и дядо на две внучета. Човек с широко отворено сърце, душата на компанията, водача на хорото. Аз се мисля, че е хубаво всеки да помага в момент като този. Защо? Защото всеки един от нас би могъл да бъде на негово място. И ние трябва да бъдем задружни. А изкуството към народните танци и хора обединява хората. Това е неговото това е основното послание, което народните танци препращат към хората. Проучване показва, че прекарваме по няколко часа на ден с смартфоните си, а за година се взираме в екраните 3 месеца сумарно. Някои бизнеси намират идеи как да се свържем повече с реалния свят. Примерът е от Верона. Ресторант в италианския град Верона предлага на клиентите си дигитален детокс. Всеки достатъчно смел да се раздели с мобилния си телефон, го оставя в пощенска кутия на входа, а заведението черпи с бутилка вино. Така двама предприемачи от града на Ромео и Жулиета са се заели да накарат хората да променят навиците си или поне на масата. Макар и неохотни в началото, клиентите постепенно започват да следват правилата. Ако оставиш жена си, тя ще те търси, но не и телефонът ти. В действителност печелите свободно време и релакс. Така че накрая оставаме двамата със съпругата ми и оставяме телефона на страна. Освен това, клиентите си говорят помежду си, защото са без телефон. Разменят си по няколко думи за ястието или нещо друго, защото не могат да го снимат. Менюто също е необичайно. Ястията носят имената на обитателите на жилищен блок, шпионинът, управителят или хората от първия етаж. Всичко служи за насърчаване на общуването. 6 часа и 37 минути е средното време, което човек прекарва на телефона или компютъра в световен мащаб. Италианците губят 35% от времето си, използвайки тези устройства, а 21% казват, че се тревожат, ако прекарват твърде много време далеч от телефоните си. И за финал музика, 82-годишният Пол Маккарти зарадва феновете си в Аржентина с концерт на стадион в Буенос Айрес. Бившият член на легендарната група Beatles поздрави публиката на испански и включи в изпълненията си хит на прочутата четворка от Ливърпул.
Така се разделяме. Какво ще бъде времето през останалата част от деня, ще разберем след секунди от Ева Кикерезова. От мен екипа подготвил обедната емисия по света и у нас приятен следобед, госпожи и господа. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.